сега. Батериите се зареждат. Зареждат се от мрежа. Защото са паднали 21%. Критичният минимум. Инвертора веднага ги е включил към мрежа. Аз съм забранил да се зарежда от мрежа. Но явно инвертора има защита, която паднали под минимум батериите, започва веднага да ги зарежда. Щом мига червената лампа, нещата са сериозни. Но Growatt мисли за вас. Без 3 дена панелите са затрупани под сняг. Чак днеска ги изчистих. Утре ми е много интересно до колко процента ще ги зареди и ще спре. Мисля, че до 35 и утре вече на слънце ще ги дозареди на 100%. Да. Но трябва да направя по-късно пак видео да видя. Да, ето, 21%. Но се е включила хем подаване. А са от панелите 2 вата. В момента е нощ. Няма слънце. И чакам да видя какво ще стане. Тук всичко е наред. Това работи. Сега в момента ще плащам на енергото. Това е положението. 3 дена мрак. Няма слънце, няма нищо. И така, енергото си взима своето. Това е положението.